това е единствената всъщност гробница с скулптурна окраса. Има и рисувана окраса. Изцяло с обновена експозиция и модернизирана е уникалната свещарска царска гробница в резервата с Буряново. Обновяването е за 184 000 долара и е реализирано с помощта на Американския посланически фонд за опазване на културното наследство, както и фондация Credo Bonum. Като посланик на САЩ в България, за мен е огромна чест да опозная богатата история и културно наследство на тази удивителна страна. Когато пристигнах в България преди 3 години, този проект едва започваше. Съжалива съм да бъда тук при завършването му. Освен посланника на САЩ Херо Мустафа, сред официалните гости бе и министъра на културата Атанас Атанасов, както и екипа реализирал проекта. Всички бяха удовлетворени от крайният резултат. Начина, по който е направен този проект, със самото влизане и докосване до тази гробница, мен наистина ме накара да почувствам нещо и да се пренеса в този свят преди хиляди години. Така че наистина поздравявам всеки един човек, който е пожертвал от времето си, усилията си, енергията си да осъществи този проект. Свещарската тракийска гробница е под егидата на ЮНЕСКО, а обновената експозиция е със свободен достъп от утре.